Какво става, хора? Този път не съм на мотора. В днескашното видео ще ви покажа как да си инсталирате гер индикатор. Това видео трябваше да го направя може би преди повече от година или поне преди една година, защото получавах доста въпроси от хора как си го сложил и така нататък, но чак сега реших да го направя, защото продължавам да получавам въпроси, но както и да е, по-добре късно отколкото никога. И така, тук съм ви приготвил някои инструменти, които ще ви трябват. Това са макетно ножче, двойно лепещо тиксо, изолир бант, една обувчица ще ви трябва, виждали се. Така, хубаво е да имате и поялник, може и без него, мисля да не ги запоявате жичките, но препоръчвам да си ги запоите, защото става доста по-здраво. Термошлаух ще ви трябва също. Това тук са при мен за свалянето на слюдата. Ключе 8, шестограм 3 и шестограм 4, който ще ми трябва за да повдигна резервоара. Някоя друга свинска опашка и една ножичка. И на последно място, но не по значение, една биричка, разбира се, да мога да е спорна работата. И така, сега ще сваля слюдата, за да имам достъп тук до тази буксичка отзад. Малко е мръсно тук с мъкички, ама не обръщате внимание, да имам достъп до тази буксичка, откъдето ще вземем сигнала за гер индикатора, за да може да не свети постоянно. Ето както виждате сега, като включа на контакт и тогава се включва. И оттам ще вземем също и сигнал за неутралната. Така, сега го закрепваме, това е тук. И почваме да сваляме слюдата. И така, ето вече сме готови с слюдата. Откачих и буксата, а може би трябваше да започна с това, че този гер индикатор е подходящ за абсолютно всички мотори, АТВ-та, въобще взето за всичко, което има лошче, което ходи нагоре и надолу. Купил съм си го от AliExpress, пишете универсален гер индикатор и ви излиза. Сега тук ще ви покажа кои кабелчета трябват за Suzuki GSX-R 600 кубика 99 година с рад. Те са оттам от 97 мисля до 2000-та, така че не само за 99-та, за срад. Кое ви трябва? Значи аз от тук си взех, както казах, за плюса за индикатора, да може да не свети постоянно, ето така, и сигнал за неутралната. Така, сега да си погледна тук жокерчето. Значи ето тук, ако го нямате това, не знам дали се вижда всъщност, от ръководството за мотора, може да се видите там на диаграмата, кои кабелчета са за неутрална и кои са за запалването, за ignition. Като е само на контакт, тогава свети. За срад ви трябва, те понеже са снимани на такова са дали ето това пинче, трябва да го обърнете наобратно. Не знам сега, трябва да го обърнете наобратно, както и да е. Сега ще ви кажа за срад кои кабелчета ви трябват. Хващате го е така, като го погледнете.
ви трябва отгоре, ето на това пинче. Второто, това е за неутралната. Ето сега ще се опитам да ви покажа как съм го хванал. Кое кабелче? Второто е синьо кабелче с синьо-черно кабелче. Нали ще успея на такова. Ето тук дали се вижда? Не. Синьо и черно на второто пинче. Това е за неутралната. За неутралната от снопа, който идва от индикатора, трябва да вържете ето това бялото кабелче. То е за неутралната. Да може като сте неутрална, тук също да ви показва 0. А отдолу, за да свети, за да се включва, ви трябва ето това четвърто пинче. Броите 1, 2, 3, 4. Четвъртото пинче, то е за запалването, за контакт. Кабелчето, не го виждам какво е. Сега да ви покажа дали се вижда. Четвърто кабелче. Мисля, че е тъмно зелено или нещо такова. За него връзвате ето това кабелче, червеничкото, за плюс. Минуса е черно кабелче, ето къде е. За него ви трябва и тази обувчицата, която ви показах. Хващате си го тук на обувчицата, защото аз първия път го бях хванал без обувчица, само го бях намотал и както ако сте гледали видеята, почнам да прекъсва, защото кабелчето се беше прокъсало малко и така. Него съм го хванал ето тук, не знам колко се вижда, където се хваща е тази скобичката за маркуча за апаратите. Виждали са? Не се вижда, чакай да пробвам отдолу. Малко е мръсничко, няма да обръщате внимание. Ето тук съм си хванал минус. Имате, чакайте сега пак да видя пищова, какви други кабелчета имате от индикатора, които идват. Освен червеното. Червеното го връзваме за контакт. Черното минус, бялото кабелче е сигнала за неутралната. Освен това имате зелено, жълто и синьо кабелче. Другите две кабелчета трябва да ги вържете за ето тези сензори, които са тук. Виждат ли се? Малко е тъмничко. Ето това е сензора, който отчита предавка нагоре, а това е който отчита предавка надолу. Ето тук на самото лошче има едно магнитче. Съм го фанал. Ето тук. Не се вижда много. Вижда се двойно лепещото. И това магнитче като мине през тези сенсори, отчита съответно предавка нагоре, предавка надолу. Много е важно и това е една от най-трудните части, за да се инсталирате гер индикатора, е да хванете точно на каква дистанция трябва да ги залепите тези двете индикаторчета, не индикаторчета, сензорчета, защото ако мине два пъти, както е така надолу, и ще ви отчита две предавки нагоре, надолу или съответно две предавки нагоре. И много е важно, и тук има малко така играчка, малко играчка така, да си хванете точно на какво разстояние трябва да си ги залепите. А двойно лепещото ви трябва точно, за да си залепите това сензорче, това долното, тук магнитчето съответно на лошчето, и аз съм се залепил и гир индикатора, ето тук отстрани, пак с двойно лепещо. Мога го сложите тук, мога го сложите където ви е кеха общо взето, за това ви трябва двойно лепещо. Взел съм си някакво най-обикновено, това и дъжд го е валяло, мокро е, обаче въпреки всичко пак държи. Тук чай ви има някаква шулер, нещо си. Взимате някакво двойно лепещо, затова ви трябва и ножичката, да си го отрежете съответно по-лесно. И така, по ялника ви трябва, хубаво е да се запоят тия жички, за да е по-здраво. Хубаво е да си ги облепите, да ги хванете с термошлаух
или поне с изолир бант. И така, сега как съм прокарал и кой кабел от кой сензор, за кои кабелчета трябва да се върже на този сноп, който идва от гир индикатора. Сега ще ви покажа. Първо трябва да значи спойлерите може и да не го сваляте, този страничния, обаче трябва да дигнете резервуара. Сега ще развия ето тези двете болчета и ще дигна резервуара да ви покажа аз как съм си ги прокарал тези сензорчетата до отгоре. И така, готови сме с резервуара. Оказва се, че трябва да свалим и седалката, защото не може иначе да се дигне достатъчно резервуара, така че по-удобно да развиете още два болта и да свалите седалката, да ви е по-удобно. Опирате си тук резервуара с една отвержчица и така. Пускате си от тук отгоре сензорчетата, те се показват. Ето тук съм си ги фанал с по една-две свински опашки и съм ги прокарал по жилото за съединителя. Ето тук съм ги прихванал пак с някоя друга свинска опашка. Хубаво е да не ги стягате много, да има така ход, да не се скъса самото кабелче. И ето тук, не знам дали се вижда, къде съм ги хванал термошлавката за кабелчетата, които идват от индикатора. Вадим сега пиштола отново и гледаме. Значи, тук сега не знам колко се вижда, пише сензор 1, сензор 2, не си спомням дали самите сензори има значение кой е за отгоре или кой е за отдолу, или това вие си го правите. Мисля, доколкото си спомням, имаше значение. Така че трябва да намерите кой е сензора за предавка нагоре и кой е сензора за предавка надолу. И съответно ето тук се вижда. Зеления кабел се връзва за сензор 1. Сензор 1, предполагам, би трябвало да е за предавка надолу. Тук сега не ми се разкачат отново кабелите, да ги правя наново. Мисля, че сами мога да се справите кой да е сензор 1 и кой е сензор 2. Така, зеления кабел, който идва от индикатора, се връзва за сензор 1. Жълтия кабел се връзва за сензор 2, а синьото кабелче, което пак идва от гир индикатора, се връзва и за двата сензора. Значи от двата сензора имате по две кабелчета. Едното, пак повтарям, синьото кабелче се връзва и за двата сензора, зеленото кабелче се връзва само за сензор 1, жълтото кабелче се връзва само за сензор 2. Ще си намерите кой е сензор 1, кой е сензор 2. Важно е да си ги направите. Ако се обърнете скорости, като MotoGP, GP Shift, съответно си ги обърнете сензорчицата, нагоре да е за минус, надолу да е за плюс и така. Общо взето това е. Не ви трябват някакви кой знае какви познания. Става бързо, стига да знаете какво правите. Най-трудното може би е да се намерите кои кабелчета, откъде да си ги вземете. За мен най-лесно е да вземете от ето този сноп, който идва в таблото. От тук взимате за неутрална. На всеки един мотор има лампичка, която светва за неутралната. Значи, щом при нея идва сигнал, когато е на неутрална, ще идва и при индикатора. Хващате си го. Аз ви показах за срад кои кабелчета ви трябват. И общо взето това е. Най-трудната част, може би, е да си нагласите на какво разстояние трябва да са ето тези сензорчета от лошчето, където си хващате магнитчето. И общо взето това е. Ако имате някакви въпроси, оставам на линия. Пишете ми като коментари в Facebook, в Instagram. Ако става въпрос за някой с рад и няма това сервизно ръководство, пишете ми, ще ви го изпратя, ще помагам с каквото мога, за да се инсталирате и вие гир индикатор. Сега не е нещо, което ви трябва задължително, но мен лично много ме кефи и до някъде помага да знаете на коя предавка сте, а пък и си е якичко. Пак повтарям, може да се сложи на абсолютно всеки мотор. Не е задължително да е точно за конкретен модел.
И това е. Мен по принцип, тук сега за заключение, не ме бива изобщо в обясненията, но понеже много хора ме питаха и викам няма, трябва да го направя това клипче. Та, ако нещо не съм обяснил както трябва, питайте, ще отговарям и ще помагам на всеки един от вас. Инструментите, които ви трябват, пак мисля, че във всяка една къща ги има. С изключение, може би, не всеки има паялник. Един паялник сигурно струва около 20 на лева. Така че, да. Това беше от днешното видео. Надявам се да съм ви бил полезен. Надявам се да съм обяснил достатъчно добре. Както казах, това не ми е силата, но опитвам се. И така. За последния път се повтарям, потретвам, не знам по кое. Ако имате някакви въпроси относно инсталацията на или покупката, откъде да си купите нещо, не може да се справите с AliExpress. Сега предполагам, че и тук някъде може би по OLX, ако се разтърсите, ще го има и в България, ако не ви се чака. Сами си преценяте откъде да се го купите. И така. Казвам ви чао и ви очаквам в следващото видео.